Здравейте, ето, събрали сме се в Драгалевци, сме на футболна база ДИТ, Септември, София, или който се тренира тук, те си знаят. Ще снимаме огромен giveaway, с който ще отпразнуваме това, че нашите канали вървят добре. Нямаме конкретна бройка последователи, нямаме рожден ден, но каналите вървят и ние искаме да отпразнуваме прохождането на канала. И затова е тук някъде зад нас. След малко ще направим един много мащабен giveaway на футболен стадион и наградата ще бъде помрачителна. Надявам се много ви хареса. Чакаме Захи да дойде, в принципе с леко закъснение. Казахме му в 9. Той ще дойде към 10 без 15 и ще организира вече сетването на снимките. Митко, защо сте облекли като кондуктор? Защото хората с костюмите работят за тези с Сансозик. По стара българска традиция. Честито прохождане на каналът ни, Тонка. Колко висше образование имаш? 4. Да. В момента докторантура, после доцентура. Халал да му. Тони ще ми авер да пишеме книга за професура. Академик Стефанов. За Сура. Там на то всичко завършва нещо такова, и докторантура, и професура ще пишем. Книги 2-3 и ще ги пуснем мите 500 лева, промоция 100. Искам да кажа, че правим най-бруталния giveaway в историята на България и надявам се всички да участват, защото това, което ще радем, е нещо зверски важно за всяка една къща, всеки един дом. Ще гледате. Моя пази горгона медуза. И всички вие хейтъри няма да успеете в живота, защото ще бъдете вкаменени. Само ние ще останем. Истинските. Вярващите в Бога. Наполовина е сириец, наполовина е българин. Всъщност няма половина, в която да е българин. В момента правим демонстрация на това как ще започне giveaway, какви снимки ще има, как ще бъде осветлението. Медуза горгона предимно се ползва в сайтове като Winbet, Inbet, Сезам, 4 осмици, някой друг даде ли пари за това видео? Не, това са. Защото той казва, че единствените, които ще останат, са вярващите в Бога. Всички вярват в Бог, просто на различните религии с различни имена, но реално това е вярата в Бог, така че предполагам това има предвид лирическия герой. Той между другото с доста интересна визия идва към нас. Захи, горгона медуза или медуза горгона символ от коя религия е? Тук ме любя. Задаваш ми на въпроси, на които ако ти отговоря, трябва да има последствия, които не съм сигурен. Можем да снимате с звезди от Ахат. Само с звезди. Беше в капките този сезон. Как се представи? Можех и по-добре, но конкуренцията беше много силна. Мисля, че до година ще съм много по-добър. Това е малкият син на звезди от Ахат, за който нито звезди, нито жена му знаят. I feel fabulous. Женската ми енергия ли съм? Феноменален. Толкова грозно го служих, че отвратително. С очилата, без очилата, как ме предпочиташ? Очилата са чудесни. Даже имам и тъмни, ако искаш. Мога да съм сляп сервитьор, ако иска. Те са страхотни. Ако giveaway беше за пари, спокойно можеш да излезеш от прикритие и да кажеш, че си нападжия. Тонка, какъв пример даваме на децата с това дишане на балони? Примерът е, че ние ги надуваме да ги използваме с празнична цел, а не ги дишаме. И това е правилният вариант да се използват балони. Точно така. Подкрепям. Вече ми изсвъркна очите. Захи, моля те, ревърсни го това. Ще ги събереме. То въпросът е, че трябва да ги вършим. Но това пак е към камерата. Ама това при него на такъв кадър, да говори с цялото на камерата. Има ли значение или не? Защото той си говори, това е обращение към камерата. Хартията ми стана в устата, защото сме я обелили. Чакай, чиче. Моля да си изплюя луканката. Можеш, ама няма капаш втори път. Сега е. Къде е? Как я знах. Луканка ще ми искаш. Това продължи повече. Я моля да участвам. Не. После вече имаме 3 реплики, които сме на общ кадър отстрани. Да тръгна ли от Захи към камерата пак или направо към камерата си гледам тук? Фейсбук, Карсбеге, не объркай го. Момчета. Много тежък снимачен ден, но важното е, че крайният резултат е брутален. Свършихме. С снимките. Трябва да си махна червилото с нещо.
Роберто! Много добре стана и giveaway ще е жесток. Дано някой известен човек го спечели, да може да си ги ползва с месеци, с години, то 50 000 си, 50 000 парчета луканка.